Симптомите на диабетната полиневропатия зависят от това, кои нерви са засегнати. Като цяло мога да се каже, че диабетната полиневропатия а, засяга периферните нерви, а, тези, които стигат от главния и гръбначния мозък до съответните части на тялото. Но тези периферни нерви имат различни функции. Най-честата форма на диабетната полиневропатия е сетивната форма, при която се засагат сетивните нерви и тогава усещанията са най-често изтръпване в крайниците, чувство за парене, студенина, горещина в крайниците, неприятни усещания, които много често пациентите не могат дори да ги опишат като усещане, като се спазва обикновено правилото, че тези оплаквания се засилват дистално, т.е. по-силни са в крайните части на крайниците, дланите и степалата по-често се засягат долните крайници, т.е. оплакванията най-често започват от стъпалата. И тези пациенти казват, изтръпват ми стъпалата, нощен ми парат, не мога да спът от това чувство за паране. Когато се засегнат двигателните нерви, то за щастие е по-рядко, тогава страдат самите движения, т.е. появява се слабост в съответната мускулатура. За съжаление съвсем нерядка е автономната форма, при която се сягат нервите, регулираща функцията на, вътрешни, на вътрешните органи. Там симптоматиката е изключително богата и зависи кой орган е засегнат най-вече. Тук може да се включи а, изпотяване, болки в а, стомаха, нарушение на сърдечния ритъм, ритми. Няма излекуване от диабетната полиневропатия. Тук задачите са ни или да забавим колкото е възможно повече найната поява, или ако тя се появи, да прогресира по-бавно и да не доведе до своите вторични осложнения. Изпъкват две групи медикаменти, които имат своето много голямо значение за нейната профилактика и лечение. Това първо е алфалипоевата киселина, забавя появата на диабетната полиневропетия и забавя нейната прогресия. Втората група медикаменти, които имат доказано значение при това заболяване, това са витамините от група Б. Това лечение не е специфично, за разлика от алфалиповата киселина. Те по принцип са необходими при всяко увреждане на периферен нерв. Независимо дали диабетна полиневропатия, полиневропатия с друга причина, травматични увреди на нерви, радикулити от дискови херни. За пациентите е много удобно наличието на комбинирани медикаменти, които съдържат и алфа-липоева киселина, съдържат и витамини от групата Б, какъвто на нашия пазар е медикамента алфа-липомакс. Ние често прибягваме и към него при пациентите, главно заради удобството да се приемат всички необходими медикаменти наведнъж. Моя съвет към пациентите с захарен диабет, първо, контролирайте си кръвната захар, спазвайте препоръката на вашия ендокринолог, не допускайте нива на кръвната захар по-високи от 7-7,5 на гладно и до 10 на а, след нахранване. Не допускайте ам, гликирания хемоглобин да ви се качва повече от 7-7,5%. Спазвайте препоръките за диета, за Медикаментозно лечение на захарния диабет и искайте консултация с невролог, който на време да прецени, имате ли вече диабет на полиневропатия? Ако нямате да се започне на профилактика под негово ръководство. Ако имате да се започне съвременно на лечение на наличната диабет на полиневропатия. Колкото по-рано направите тези неща, толкова по-добре за вас.